Най-накрая време за кафе. Няма кафе. И тук няма кафе. Тук също няма кафе. Сетих се откъде да поръчам. Влизам в cafetomi.com. Избирам любимата марка. Само няколко клика. Бързо, лесно и с усмивка. Страхотно обслужване и винаги доставят перфектния аромат. Добре, че са екипът на кафето ми да се грижат за кафето ми.